Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ники, вие гледате канала Board Game. Благодарим ви, че сте с нас. Към момента на заснемане на епизода са изминали 3 дни, откакто бе изтеглен жребия за квалификациите за Европейското първенство в Германия през 2024 година. Вярвам, че всички вие сте наясно с това, кои са новите съперници на българския национален отбор по футбол и много се зарадвах първоначално на страхотния ентусиазъм, на много заглавия по медиите, изобщо на оптимизма, тъй като много хора се юрнаха веднага да кажат много приемни в жереби и чудесни съперници, няма ги европейските колоси, с тези можем да се справим, имаме шансове. Но това е коронното, че ние винаги имаме шансове. Хубаво е, че вярваме безпрекословно. Забравяме факта, че само преди 4 месеца критикувахме и то много жестоко, включително аз с едно видео на канала, което вярвам, някои от вас са гледали, критикувахме след тежката домакинска загуба от Грузия, след равенството с Гибралтар. Сега минаваме на другия полюс. Само след една трета от годината минаваме вече на полюса. Имаме шансове. Ще станат нещата след като. Тимът ни спечели два поредни мача наскоро. А, така че ми се иска да имаме малко по-добър баланс в емоциите. В това число го казвам и за самия себе си, да не прескачаме от жестока критика към огромен ентусиазъм в рамките само на няколко месеца. Но пък а, си мислех също и че няма нищо лошо. Да имаме надежда, да вярваме в този отбор, да му стискаме палци. Нека по-добре да бъде така, отколкото да бъдем песимисти. По-добре реалистично, оптимистично, отколкото изцяло песимистично. Но тъй като много хора казаха имаме шансове, поне за мен прекалено голословно, някакси ние ня всеки път си го казваме наистина след всеки жреби квалификации за световно или за европейско първенство, да ми се иска да погледнем с малко повече детали, да направим няколко сметки, не е толкова трудно, имаме да изиграем 8 мача в групата, трябва да направим някакви сметки, откъде какво можем да вземем, как вървят мачовете като програма, как може да се променя емоцията, как може да се използва емоцията от един матч влизайки в друг. Ай можем да направим сравнение с квалификациите за европейското първенство през 2020 година. Тогава а, имахме 5 групи с по 5 отбора в а, квалификационния цикъл, и тогава бяха нужни средно по 16,2 точки за второ място. Да кажем, че към момента се ценим във втора позиция. Да не прекаляваме, а и да си дадем сметка, че да, Унгария и Сърбия може да не са Франция и Испания, може да не са Германия и Португалия, или там още много други силни отбори могат да бъдат изброени, но все пак са отбори, които са доста по-напред в развитието си. Имаха страхотни резултати в последните години. Сърби ще играе на световно Първенство Унгария са страхотни постижения, както в последното издание на Лига на нациите, колкото и аз да не гледам на сериозно на този турнир, с солидно представяне на европейското, където много хора се е припомнят, унгарците отидоха вместо нас, да, и се справиха чудесно, не бяха боксова круша, както често казваме. Тоест, ние за да завършим на една от първите две позиции, да кажем на втората, трябва да катурнем един от тези тимове, както казваме у нас, и да се превърнем в изненадата. Така че наистина задачата е много сложна. Да, може на хартия да изглежда, имаме шанс, но всъщност е много сложно това да се случи и трябва да го осъзнаем и не накрая, ако завършим трети, например, след добра битка, да сме отново супер критични и мега разочаровани. Няма да бъде чак такова чудо, ако не завършим на една от първите две позиции. Въпрос е да има развитие и като резултати и като поведение. Това искаме и вече много пъти го говорим. Та да, така е средно по 16,2 точки, но тъй като говорим за усреднен показател, т.е. в една група, в която няма изявен фаворит, както е в нашата, може и да се окаже, че ако Унгария и Сърбия все пак изпускат точки, както в мачовете помежду си, да се надяваме, че ние ще им взимаме, то накрая може да се окаже, че и с 14 точки, аз и мисля, също може да се застане на втората позиция. 13 ми се струва прекалено ниско, трудно би се получило, но 14-15, аз си представям нещо подобно. При условие, разбира се, че и Унгария и Сърбия наистина губят повече точки, или поне един от двата отбора го прави, нямаме два изявени има, които вървят напред с по-малко грешки. И да не забравяме също, скъпи приятели, че ние за тези квалификации през 2020 се паднахме в, с основни съперници за втората позиция, Косово, Чехия и същия тим на Черна Ура, който и сега ще бъде съперник. Тогава колко точки се врахме? Само 6. Затова и казвам, нека бъдем по-кротки с очакванията и вече ако те бъдат надскочени, супер, тогава ще бъдем още по-доволни. Но ам, Косово и Литва, да, може би Косово в момента със сигурност е по-добър тим от Литва. А, Чехия не мисля, че е по-добър отбор от Унгария по нека момента. Това са моите виждания. Черногора гора би трябвало там равнището общо взето да е същото. Така че, нека първо да се фокусираме върху това да надскочим тези 6 точки, да кажем да ги отвоим, да станат 10 или да станат 12, това пак би било добро представяне. И сега вече прехвърляйки се към програмата, нека сметнем какво трябва да направим. Първо аз ви казвам, че мислих доста, на... ето на това ли си написах мачовете, и помислих доста, че за да се борим за втората позиция, Ясно е, че ние ще трябва да печерим точки от четирите мача общо срещу Унгария и Сърбия. Вероятно ще ни е нужна поне една победа срещу двата така наречени фаворита в групата най-малко. Но изключително много зависи какво ще трябва да направим срещу тях. Дали една победа, например, и две равенства, победа и едно равенство може да са ни достатъчни в битка за втората позиция, зависи от това колко точки ще вземем от четирите мача срещу Литва и Черна гора. Там има заложени 12 точки, които можем да спечелим. И мисля, че ако вземем по-малко от 9 то тогава трябва да правим чудеса от храброст да бием, например, в два мача Унгария или Сърбия, или да вземем по една победа от двата тима и да загубим само един път в четири мача срещу Унгария и Сърбия общо. Тоест нещата биха станали много сложни. И за да бъдат улеснени, трябва представянето срещу Черногория и срещу Литва да бъде максимално добре. Тоест в идеалния сценарий. В следващия минути ще, ще чуете идеалния сценарий. Не, а, може би ще звучи прекалено розово, прекалено обнадеждаващо, но ще ви кажа и, разбира се, какво може да не се получи. И вие самите може да си, направи извода, може да, да си направите извода колко е реалистично. Колко е реалистично да не загубим нито един мач срещу Литва и Черногора. гора. Ами, ако играем стабилно, защо пък не? И ако спечелим три от тях, да кажем две домакинства, едно гостуване, вземем Хикс в Подгорица, където мисля, че България няма победа в три официални гостувания в последните 10, може би малко повече години станаха и в 6 мача срещу Черна имаме само една победа, то ако вземем от тези 4 мача 10 точки, след това да кажем една победа, например Домакинска срещу Сърбия или срещу Унгария, някои биха казали 2 хикса, пък дори 1 хикс с някои от фаворитите и да разчитаме, че Например, Унгария изведнъж няма да се представя толкова стабилно, ще губи точки и ще стане въртележка в групата. Някакси така да направим сценарий, за да застанем на втората позиция. Но все пак искам да ви обясня, че няма да бъде никак лесно. При всички положения. Но първо поглеждаме факта, че започваме на 24 март с домакинство на Черногора. Аз още от малък ви, като гледам Жребия и програмата, винаги ми харесва много, когато се започва с домакинство. Защото още повече той е срещу Черногора. Отбор да кажем в момента от нашето равнище, но все пак сме домакини. Ако приемем, че тук този матч трябва да бъде спечелен, защото а, за да мислим за класиране, няма се преминаваме с точка тук. Този матч трябва да бъде спечелен, ако изобщо планираме такъв сценарий да заставаме на първите две позиции, то а, именно с такава победа може да се създаде атмосфера. Предвид, че мачовете, когато са два един след друг, са през три дни, три дни по-късно отбора пътува с настроение, с добра нагласа, позитивна реакция от феновете, от медиите пътува с настроение за Унгария, където, кой знае, може и да направи един добър мач, да измъкне точка, да кажем. Тоест, от първите три мача, тъй като през юни първият мач е гостуване на Литва, е сега, ако има как да мислим за втора позиция, Литва, това трябва да са 6 точки. А не да се дъним както предния път, губейки с един на три, мисля, че беше гостуването в Вилнюс. Така че Литва а, трябва да бъде победени в двата мача. И идеалният сценарий от първите а, три мача за мен е 7 точки. Но няма да бъде катастрофа, ако паднем от Унгария и ако си вземем мачовете с Черна гора и с Литва. Сега, понеже пропуснах, но набързо ви казвам, че за мен Унгария и Сърбия, да, може и да не са колоси, но са много стабилни отбори, доказали с своите резултати и постижения в последните години, колко са класни. А, така че не бива и тях да подценява и да мислим, че това са най-преодолимите съперници, които е можело да ни се паднат. Но да, разбира се, на хартия звучат по-добре от тези колоси, с които си играхме достатъчно в последните години. Отново ви казвам, за мен идеалният вариант тук ще бъде 7 точки, да не загубим, да си вземем мачовете с Черна гора и Литва и да не загубим от Унгария. Но дори и с 6 точки, на 20 юни приемаме състава на Сърбия. А дори и с 6 точки от първите 3 мача съм сигурен, че феновете ние всички заедно ще откликнем. Все още хората не са в отпуска юни месец. Повечето, ако Мач се играе в София, обаче сега тук отваряме скоба. Не знам как ще се играе матча. Много се надяваме, че при добро развитие домакинствата да ще се завърнат на националния стадион тъй като ви казвам, с 6 точки от първите 3 мача, съвсем спокойно виждам поне 20 000 на едно хубаво време лятото на Национал сезон. Поне, да не кажа, че и много повече. Идва мача с Сърбия лятото. сърбите можем да разчитаме дори и лятото, че и те вече след края на сезона може да са поразпуснали, може да са малко разконцентрирани, да не ни се сърдят а, а, приятелите от нашата западна съседка. Но дали в кръга на шегата не е сериозно, можем да разчитаме тук на някакво пропукване. А, да вземем точка, дори и да не е победа. Оттам насетне Предстои втората част от а, а, програмата, а като всичко започва през есента. Но преди това правим едно кратко прекъсване в епизода, защото трябва и след това продължаваме. Скъпи приятели, време е да изтеглим и печелившите от нашия пореден гивауей, който направихме само преди около седмица. Благодаря за участието на Поглеждам цифрата. 103 ма човека, които оставиха коментар под видеото, което направихме с колегата Павел Колев от Макспорт по темата Атлетико Мадрид и дали Чоло трябва да продължи да ръководи червено-белите или пък двете страни в данный момент трябва да си разделят пътищата, но и в последните дни Атлетико има смесени емоции по-добри в Ла Лига са резултатите, но пък загубят Брюж в Шампионска лига. Както и да е. Сред четирите награди са и тези две връзки. Една на Лига Европа и една на Шампионска лига, на която може да се закачат много неща. И съответно другите ни две награди са книгите на Карл Анчелоти и на Пеле. От тук на след на аз започвам а, да изтеглям имената на печелившите, а, като вие ще виждате на вашите екрани какво точно се случва на екрана на компютъра, който е тук в близост до мен. Първата награда, която даваме е книгата на Карлон Челот. и да кажем, Тихият лидер. Да видим кой тихичко ще си я получи. А, това е колето Петлеа. Така се казва. Потребителя, който печели, да му е честито по-добре, Диего да си търси някой друг клуб, показа какво може в Атлетико и няма да продължава да си затвърждава дефанзивния футбол, според мен. Честито. Продължаваме сега с книгата на Пеле. Аз трябва да натисна тук само веднъж на този бутон. И Васил Талшанов ни пише, според мен е време за промяна. На този атлетик му трябва наставник с друго виждане към футбола. А какви са били вижданията на Пеле за футбола и как се развила неговата кариера, ще разбере Васил Талшанов в а, съвсем скоро време, когато си получи книгата. Остават връзките. Първо тази на Лига Европа. Да видим кой ще получи нея. Натискаме и получаваме името на Георги Георгиев, който ни пише съвсем кратичко, но пък достатъчно за да спечели връзка на Лига Европа. Няма по-добър избор за Атлетико от Диего Симеоне. Кратко, ясно, красноречиво мнение. И завършваме с връзката на Шампионска лига. Изтегляме още едно име, съответно коментар. Това е на Стефата, който ни пише според мен на Атлетико Мадрид. Няма да се развива с Симеоне. Явно той мисли, че Чоло трябва да си ходи от червено-белите. Ами честито на печелившите, а, ще ви напишем под коментарите в, в видеото за Атлетико, как да се свържете с нас и как съответно ще стане а, получаването на подаръците. Благодарим за участието на всички. Участвате в следващия гивауей, а кога ще бъде? Надяваме се скоро. Зависи от това колко бързо се развиваме с абонатите, така че а, споделите видеята ни и така ще имаме и повече последователи. Продължаваме с темата за националния отбор. Преди паузата за Томболата бяхме стигнали до петия кръг в групата, когато на 10 септември гостуваме на Черна гора. Важно е колко точки ще имаме от първите 4 мача и от това ще зависи каква ще бъде нагласта на отбора за гостуването в Подгорица. Където аз ви казах и в самото начало, че за мен дори една точка ще бъде окей okay като постижение. Просто това е трудно гостуване, до сега не сме се справили, но пък винаги си има първи път. Може и да бъде спечелено. Пък и до тогава има много вода и тече. Това е след една година, нека ясно. Си сметка. Но правих някакви сметки, ако печелим срещу Черна гора и Литва и вземем поне една точка, да кажем, че ще загубим от Унгария или от Сърбия и вземем една точка, да не планираме две победи, то може да имаме седем. Това е песимистичен сценарий. Оптимистичният е да имаме две равенства, примерно 8 точки, две равенства имам преди срещу Унгария и Сърбия, или двете победи с Черна гора и Литва, един успех срещу Унгария или срещу Сърбия, това е оптимистичен сценарий. 9 точки. Оттам на след не ще имаме супер шансове във втората половина от битката. Но дори и да имаме само 6 точки, тогава а, започваме през сесента с гостуване черно горе и домахинство на Литва. Тоест отново мачове, в които ние за да се стремим към втора позиция, трябва да спечелим. И ако вземем от там 6 точки, Можем да имаме 12 или 13, ако сме взели Хикс от Унгария или а, Сърбия в а, първите мачове. И вече, ако имаме 12 или 13 точки, това е една перфектна основа за последните мачове. И тогава този срещу Унгария на 16 ноември, сигурен съм с много подкрепа на Националния стадион Василевски, може да се превърне в двубоя, който ще реши спора за втората позиция, например. Защото пък 3 дни по-късно гостуваме на Сърбия. Сега, ако там ни трябват някакви точки, стигнем да изобщо до такава развръзка то може да се надяваме, че сърбите са се класирали вече и можем да измъкнем я и я някоя страхотна победа. Но няма да е добре, ако там ни е нужна победа на всяка цена, защото Унгария приема черна Не, черногорците не са способни да спънат някои от основните отбори в групата, но не би следвало да разчитаме, че при домакинство си унгарците, които разполагат с страхотна подкрепа, чудесни фенове, ще е допуснат издънка. Тоест планирам за една година напред и по-скоро ви, по ви разказвам каква е а, ситуацията. Но ако, например, дори започнем с 4 точки от първите два мача, не паднем срещу Унгария, веднага, говоряки за емоцията, юни месец а, и с добро представяне срещу Литва, наистина мача срещу Сърбия може да бъде а, страхотен от гледна точка на подкрепа по трибуните веднага, след като сега сме обнадеждени само гледайки съперниците, то представете си при добри резултати веднага. Хората отново ще бъдат по трибуните. След това, ако тук в тези първи 4 мача нещата са окей, okay, и се справим добре в Подгорица, със сигурност домакинство на Литва октомври месец, домакинство на Угария ноември е месец, това отново са матчове, които ще могат да бъдат ам, много добре посетени. Ако се справим добре срещу Литва юни месец, отново говоряки за настроението, веднага то се прехвърля в домакинството на Сърбия, ако има и подкрепа от трибуните. Това е оптимистичният сценарий, който ние трябва да си представим, но трябва да минем през него, надявам се, че съм го направил за вас в последните минути. И разбирате каква е идеята, че за да се подредят нещата толкова добре, се изисква много труд, много усилия и търпение от наша страна. И всичко ще си пролечи още в първите мачове. Битката не е дълга, 8 двубоя са, окей, казваме, имаме шансове, но трябва да се прави просто сметка, математика. И при всички положения, за мен 9 или дори 10 точки са задължителни двубоите с Черногора и Литва. Оттам там на след, ако имаш тази основа, вече можеш да опитваш да правиш някакви геройски, неща срещу Сърбия, срещу Унгария, с уверено със самочувствие и да постигаш резултати там да търсиш победи. Защото нека си припомним и последни класирания, макар че то бая време мина от 2004 година насам, но и тогава имахме силни резултати срещу по-малките отбори и когато дойдеше матча вече срещу голям съперник, успяхме да спечелим дали в София, най-вече в София с подкрепата на пълен национален стадион. Така че и този път трябва да се получи по подобен начин. Вярвам, че видеото ви е било полезно. Нека подходим внимателно. Има време до март месец. До тогава да стискаме палци, да видим сега идват и контроли през ноември, да видим тогава как ще изглежда националния отбор. Нека мислим реалистично, да се радваме на силните мачове, да но нямаме някакви жестоки провали и дано този път Литва да е отбор, който побеждаваме с лекота, тъй като е хубаво да се върнем към тези времена, в които подобни отбори не ни създаваха затруднения или дори да създават затруднения, все пак си ги побеждаваме. Тоест, толкова от мен. За днес исках само тези неща да ви покажа, да погледнем програмата и да знаем какво ни очаква като съперници, като поредност, като емоции, през които можем да преминем. Да, но в крайна сметка не имаме положителни преживявания от а, тези квалификации за европейско паренство. Дори и да не се класираме, поне до последно да имаме шанс да останем на една, две, три точки. Пак би било хубаво, а не да сме с 6 точки, както при предишните европейски квалификации. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да цъкнете палеца нагоре, да го споделите, да коментирате задължително, да ни кажете вашето мнение, какво очаквате и колко точки ще са нужни на България и разбира се, станете наши последователи. До следващия път на Бордеге.